Direct Services е българо-унгарско дружество, основано през 2005 година. За изминалите години фирмата се утвърди като един от водещи оператори на изнесени услуги на българския пазар. Мисията на фирмата е да предлага високотехнологични, IT-базирани решения, които оптимизират комуникацията с клиентите и снижават оперативните разходи. Първото бизнес направление, в което работим, е подобряване и оптимизацията на комуникацията с голям брой крайни потребители и клиенти на стоки и услуги на различни компании от различни сектори на икономиката. Тая услуга се включва обработка на огромни масиви от бази данни, подготовка на персонализирани съобщения и изпращане на тези индивидуални персонализирани съобщения по електронни канали или в вид на традиционно хартиено писмо. Второто ни бизнес направление е свързано с оптимизация на работните процеси вътре в компанията и най-вече с подобряване на работата с натрупаните хартиени архиви. Тази дейност включва обработка на хартиени формуляри, извличане на данни от тези формуляри и изграждане на електронни бази данни, сканиране и дигитализиране на хартиените оригинали, внедряване на информационни системи за централизирана обработка на документите и за работата с електронни архиви. От началото на 2010 година Direct Services започна да предлага ново и напълно непознато до тогава за българския пазар решение, свързано с отпечатването на книги в къси серии. За изминалите две години, откакто стартирахме услугата, намерихме мястото на пазара и смея да твърдя, че в момента сме водеща печатница, предлагаща това решение на българския пазар.